Някой от скрип и ще те направя ръчив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата. Ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случа системата. Здравейте всички любви боксе, аз съм Бен Нещуното, при мен са DJ Realmix и Хвими. Здрасти. Всички сме тук, само Верно е така. Кресия Верно е така. Ти си бати робота, бе. Айде, Realmix, ти ли го чуваш като робот? Да. Играем Green TD на... Давай, той ще паца тук само колко да си направи реклама. Но не си жалва ти, а? Не му взяхай това. Не заслужавате! Ще е едно място точно за... Как и мисля, правим и два... Арпо фаза е, идват, тръгнаха! Спокойно, бе. А, не ли са, бе? Къде сте, бе? Но аз съм готов. Готов окол на армия! Ха! Гей как падат бате, само от... Фроста бате. Само Фроста ги бутна. Те са бата, ма няма че. И тоя път два Фроста си направи. Той е побъркан. Кой това? Ти. Що ли то така се прави, слагаш с два Фроста, защото на мен не идват повече крипове. Крипове. Да, крипове. Ааа, крипите стилна. Абе, бате, нещо не сме ги разпили като хора. Това не е стилна, е, всичко ми стилна, е. А ние верно, че играем на камикадзе, върто, много ясно. Кучето мазно. Абе, го бачи, ще ги пуснете, бе. Няма, бе. А ние играем на камикадзе, нормално е да умрем, ба. Е, разбира се, знам, има някакви прота, дето на ултра, мега, даже няма такава трудност, как да ги спре, разбира се. Те са толкова добри, че от началото даже ги спамва с 10 000 кеш, върто. Добре, говориш с човека, на който не трябва да се споменава името. Не, говоря за някакви дришовци, че ще напишете в едно... Пуска гър, те пускате, ще ги изпусна. What the fuck? What the fuck? Гър! Ева, гледаш! Два Фроста, човек! Бат, аз ги изпуснах. Не, те са трябваше... Трябва на кръс! Аз си казвам, че не трябваше тази разпределяш тия лайна. Не ми се малко ще правим аура, защото се е бал майк. Бат, ако знаете колко такива с малко хупа съм ги пуснал. Ми, ево, ние ги сваляме тук, бе, спокойно. Е, не бе, поне аз се фигнете. Оу, шит, сваляме ги! Ха! Еге, гъджа сте. Бам, брато, бам, зеления такъв джигънрол. Джуи, аз съм с него. Още известен като Blade Master, брато. Да, бе, аз съм с него. Аре, пускам с луния, просто. Апгрейдвай поизън за... Поизън след малко, чакай. Сега си е поизън, бе. Ми поизъна ще ни трябва за ера и също така поизъна има едно one shot. Ха, one shot! Колко една шива, ой, аурата е много скъпа, бе. Гляда колко е? Хиляда ли беше? Не, 400. Нормално даже на някой е 500, така че не е много. Е, аз как ги изпускам какво? Е, в принцип ти трябва да ги взимаш всичките обаче. Аз взех, взех, ти ги взех. Аре, взимай и прави аура там, дах пари. Е, сега направих, е, сега е права, само ги не свърши това. Пуф, пуф, всичките ги махах. Е, къде? Ама да бе. Даже ще направи двете аури още от сега. Пък знаете ли. Дай са къде я служиш. Ехи ми ние тия ги бахме в газа, бе. Аз ще правя спид аура, ти ще правиш демидж. Окей. Аре, аз правя спид. Добре, но не съм толкова глупов, кажи ми. Ей, къде се посна харби, ауи? Не, аз спит готово. Аз ги имам и до те. А то ще го да пейка. Оу, гъгъгъ! Ер ли идват? Не. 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 Мани, бат, як е кетчум, брато. Кетчум. Това ти е дежу, е. Та боже. Бат, е супер бруталните клемещета си прас. Моя сърце. Ти си го паме. Гледа, дежа! И става за 3 минути максимум. Ева ти тъпото, бе! Се гледам жалкия поизън, че... Ама гад! Ти си, че ще идват ер след... Ей, ти са имун! Добре, че имам такова. О, имун, брато! Ти ще ги е бебе в газа, тия си смеш. Да, ще ги е бета, аз ще ги изпусна си. За по-жалки от мене, бе. Погледни колко са, бе. Аз само държа на една. Да, фак. Ай, изпусна ги! Ааа, той си направил спаун обаче. Кой е? Realmix.
Не, не, само един тръгна. Гай го. Ето, брат, гай от средно на 11 левова. Ма не, той идеята е да мога... Виж как ще го бие това, виж бе, виж колко е, бе. На 9 са ще го бие. Да, бе. Дали бие демидж, бе, бат? Е, бе, кажи. 9 демидж бие. Бой! Аре, преби го, бе, давай, в момента го снимам това, аре, дай. Бой! Аре, ама... А, бе, бе, браво, бе. Маго. А ние тук ги насрахме тия покуция. То пише, че бие 10, демидж, он я беше, на 9 го дали 15 път. Аре, апгрейдвам на това... Е, трябва ми 40 голд, Веном. Е, сега ще ти дам, чакай. Бързо. Аз не знам как се дава, хим. Ели е си мано отгоре, а някой... Давай, я дадох ти. А, бързо, отказ. А, какво ли стане, ако си сипа кетчуп в колата, бат? О, май гад! Ти еш пром. Пробвай. А, ти си го пада, бе. Стани мега зле. О, робот. Вчера слах на едно парче торта за ефтин орко. Кво беше? Бате гадия вкус, бате. Пребах си кола. Аз пъчках. Пребах си кола. Аз вчера слах на едно парче торта за ефтин орко. Ай, кола съм! Някой спаде. Хими, глупак. Бог, ние ще ги изнесеме тия, бе. Тия са жалки, бе. Би, гледа само, гледай, виж бе, Боби, помни за това става. Знам, тия са жалки, те само за охранка са тия, тия са само с това мога ги изнесеш. Бази ги изнесе от две такива. О, аурите ще ги дигам аз. Абе, що е единият и фрост е по-голем от другия, бе. А, бе, върху що. Що ти схап? Го пак ли си как ще е по-голям от другия? Един. Батя, баща, в момента го снимам единия фрост е два пъти по-голям от другия. Абе, еднакъв се, аз си наведим това да вижда, бе. Е, навел съм го в момента и си доста по-голям, брато. Нищо ще го вижда в клипа после. Е, може би малко. Не знам, бе, бе. Аз апгрейдвам. Малко ли? Апгрейдвам аурата. Ми не е зле, аз ти апдейтнах и двете. На мен ми идват по-чти по-бедност. Ти ми е, ще ти дам малко пари за аурата. Трябва ми аурата. Ох, ти да гъгъ. Само просто ги бута, батко. Ело, нека. Това 2000, аз съм му ще го купи. Чурайт. I'll catch a grenade for ya. Бате, не знам как сме издържали, в момента играем още на камикадзе, ако не знаете. Знам. Те върват, нека има бързо. Да, тия са много бързи, бе, като неки... Аз съм... Мишок си. Аре, бе, жалки. О, нага. И аз тъмън, не си. Ой, Poison апгрейдвам. Ама вие сте много назад, бе. Това ти си на Хикса, бе, какво ми говориш тука? Вика го, за него му дават двойно колко на нас. Но аз... Ти Poison имаш ли, бе? Нямаш. За кого ми е Poison? Не, нищо. Виж, че ми е Frost-а на единия на 5, другия на 4, имам 2 аури на 2 и горе на горе. И всичко на 15. Те само... Ме ли знаете, че ще ни бутнат по-нататък? А сега ако ми кажете, що на мен ми пуска едния на вас други... Не знам. Ами... О, имун! Айде сега, как се дигам? Фроста? Не сега ще ми с Фроста. Яката. Я му не се дадам ми пуска. Пугни ги! Орк. Я, какво ми напред? Я. Какво има? Ако познай. Е, пак ще избегат двама, а не никой не избега. Мафа. Аре да изглеждат симетрично от готин. Сега и пак ще един е по-голям от други, а? А, не, не. Не. О май гад. Аз си правим пиш. Чакайте, е така. Бе, бегал тука, бе, гледа го! Абе, нагъл на нещастник, то бе! Ама това не бие дебите, глупак! А ти е ли лайна пред при твоят път, бе, ей! Това ги слово, бе, глупак ли си, бе? Сега ще ти пустира тука един сашчика. А, слова ги, верно ли ги слава, а? А ти ли си, а? Аз му те бил. Аре. Аре, сега ще го върна, аре, бе, аре! Това нещо редо още. Признавам ти.
Аз го махвах моето ума. А моето как се маха? Не, остави го. Ай, продава го. Ауди. Аааа! Те хиляди една аура, бе. Добре. Не го посложих в Fire Trouble. А, няма стилниш, бе. А? Такъв то големо, аз кога си го постранял, гъж съм бати богаташ. А, някой ми даде 200 пари, 300. Да, сега. 300 пари ми трябва. Е, аз ще му дам. Аз му дадах вече, бе. Е, аз му дадах, нищо, нека има. Да, нищо, нека има. Това вече има повече от мене, е. Да, то бе ли сто, то Real Mix има 3K и половина, ама... А ние тук тънеме в мизерия. Но аз, вече нямам 3K и половина. Вече ми трябва и 50, но сега ще спрямим в поиза! Сигурно. Майзери. Поизън ки е... Ба, поизъна ще направим. Бата, много е тъпото, че да посетят по клиповете ми звука винаги закъснява, защо? И аз не знам. Аз знам що. Що? Защото гласът ти закъснява. Нещо? Да. Имаше логика, нали знаеш? Да! Дали я правил? Да, да. What the fuck, бате? Голем of wood. На кой са ми поизънките, бе? На мен е на 12. На мен на... Не съм 11, 2. Аз съм 2 на 11, паднете. Аз ще правя голем, затова малко ще закъсне с поезана. Е, тук си по-добре сега при голем, аз ще е бута то. Не. Ти бе пък капут в сушите. Голем, голям. Няма да стилваш, бе! Колко години са, бе? Но, сигурно няма издържиме на всички. 36 са. Не са, бе, още бе. Толкова, още там. А ти си глупажа, какво към ми каза, то това не е нищо, бе. Бате, дали съм минал по... Нищо го превъртява ли това, май не камикадзе? Ама не камикадзе, ами обикновения си те да е баш. А не то от брате, дето ги пуска с 10 000 дамедж! Со камикадзето е малко по-трудно, защото скилите. Имат повече армор, повече кръв, по-бързи са, ние сме по-пребани и така. А имаш едно мега трудното, дето още на втория левел с прото. О, по-зинки са ми начи! Играхме с прото, той Рио ми се сеща за какво говоря. Айде, по-дъгна. Да. Айде, да некому звони телефона. Кой ще му звони телефона, е? Не, не, не. Шпаци да тяба майката. А, поправи се. Всъщност не го мислех наистина. Извинявам се, шпас. Просто от... напрежението. Хими, махни си букука, бе. А така, махни си букука, бе. А така, бе. А, ти те гледа. А, фа, трапно ми е там за това. Оле, стигнах ти едно. Е, ще го се. Не мога ми стигна, защото аз не пускам. А, не, не пускам. Сма, пред тима! О, гледай. Боби, гледаш ме, погледни ме. Брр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 рrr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 
Атус. О, мада фак, това ще ги изпуснем тук. Да, ще ги изпуснем, ако ми изпуснат, ще ни набия. Добре. Няма ги изпуснем. Ти знаеш толкова изпусна на Ремикс. Пет. Тук е. Запа на мен ми звъни телефона. Истина. Ало, не ми се става. Вайпер ми звъня. Е, но ясно. Аре, нека му звъни тебе телефона, мани си телефон. Някакъв листи аз го търся с цялата. Но кой му звъни телефон? Готин са! Кой му звъни шивания телефон, бе? Нима. Дей се! Не! Ти ми титаник! Оле, бе. Я съм много готин за това има титаник. Включиха му прекарали интернет сега и маска и бляре. На кой? Това е Веном, бе. Да ми се една критика, да ми се една. Бате, между другото, докато нямах нет, имаше един на петия или шестия етаж. Знаете ли как му е Wi-Fi?
Името на рута е... Цървула. Омага, просто изпускаме. Не ли си цървула да се... Ааа, изпускай тази рута, излизай всички. Не ли си цървула да се конектнеш към неговия рутер, май? И до толкова слаб connection, бате, че не мога да си пуснеш скайпа, братоне, ще ти го зарежда. Пао го, бебе раз. Ей, цървул! Той си парола на рутера, бе, да те ебав педерас, ако ми гледаш клипа. Ебам се. А, боже. Е, цървул! Ай, ако си чуваш фарата, бе, тук е що това. Сега ще ми ги взема. А, умри в кофите, бе. Вижка съм готин, а? Махай се, ако слъж кола ще пребия, бе, махай се, разкарай се, бе. Що, бе? Щакам си сам. Иди му една майна, бе. Една майна. А, аз апдейтвам малата. Апдейтвам малата. Ще ми те гляса всички по 15. Майни. Апдейтвам аурата. Айде и се махи. Трябваше майничката да. О, виж, да рипно е. Ой, бело така бяло е. Ай, аз апдейтвам. Ей, ми още не си си я апдейтвам, бе. Дъхвам респект. Кое, бе? Имам един въпрос, Веном, ще правиш ли Funny Moments 2? Да, бе, ще правя и даже ти ще участваш там. Омага! Ей, ако ще химе. Омайгад! Новата игра излези! Я кажи какво си генерейтва. Кажи какво си генерейтва. Хими, нали знаеш, че си жалки за вижда? Хими, какво си генерейтва? О, боже мой! Хими, какво си пушите ми? Хими, какво си генерейтва? Бещери! Генерейтва са бещери! Майде! Ай, Веном, яш ми поизвам. Хими, слез долу да дадеме. Хими, слез долу да дадеме моркови. Какво? Ей, сега идвам, бабо! Не искам морков! Ми убият конника! Да, нам казва, че не искам морков, бе. Как майка ти донеси морков? И аз се смях и казах, морков! И майка ти тя се засмяла, е. Смешно. Да, и ако беше детки от тук ще ще каже, а знаеш кой е още по-смешно? Че не е смешно! Ааа! Ето. Бате тук... Ей, 2 часа не ски ми е... Давай разправи! Ох, изпускате ги, бе! Изпускате ги, бе! Със сигурност ги изпускате, ако не ги изпускате, вашето моче ще си скъсна. Реал мега се черпи с дефендер. Ам, Кео Стауър, дами и господа. Така че... Добре, си спознах всичко, мама. Не се притеснявайте. Кео Стауър, давай! Бой! Бой! Изпуска ми. Не, мой ти го държам. Горе, горе! Ама идва ти бъде, бе! И другата страна, и другата страна, и другата страна, само един там меса. Давай, давай. Изпуснахте един, бе! А, ти колко изпуснаваш, смешник? Аз съм бих трима, евентуално. Не са абсолютно всичките чеки точа! Да, ние ги натъчихме и той вика, изпуснахте един, но той изпусна всичките, ми говори. Няма значение. А, мръсник! Няма значение. Ще съдим. Ви чули го? Вика, няма значение. Аре, на ти един снежен човек, бе, като си толкова смешен. Снежен човек? Дай, мама. Ой, не знаеш ли снежен човек? Няма да ти каза снежен. Като се видите на Даскал се побича. Не, не му казвай, не му казвай на Риомикс как не работи. Също казвам. Мена, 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 мена. Аре, апдейтни си кулата, бе, виж, че имаш за два снежни човека. За къде? Еми, виж, че фрост... Аз чакам да се събира да сиджа, бе. Фростовете си, виж, бе, сиджиш си го прави. Абе, мъда фъкна. Абе, ти си такъв фрост, не мога ги пуснеш да минат тия, бе. Той ми говори. А, ай, като дойдете. Я гледай при мене, бе, те не могат да стигнат даже до самите кули, бе. Толкова ги забавя това. Ай, те, си го пам, аз даже и тия на Хими ги забавям. Не, ми звъни, бе. Ой, че на всички му се зареждат да му звънят. Не, знай път каза, че ще звъня. Ой, сихи. Бай, бе, бе. Някой пише по скайпа, разбира се. Лъжеш! Е, те са тихли ни пести, не! Ай, стига си спамили, бе, да ме ба майка. Майка, не спами никой, не!
Кажи му да спре пиш, че го блокирам. 2.5 minutes. Бата, аз въобще в момента не се занимавам с играта. Не, също занимавам се, бе, аз. Исках да ви поставя под напрежение. Лино! Бе, ще ми се смеша, аз им хиляд въз... Това е пестингот! Топ. ОР, глеса. Купи се морк. Пожелавам се да ги изпусна. Топа. Купи се морко. Чакай, за къде се разбързал безпокойно. Аз нямам пари, тук си апдейт на кулите, той ми иска да му дам пари. Ами я дайте, верно е. Ти ми иска да е морк. Топа, ти имаш 1 милиард кило, иска пари, бах ти наглия. Да. Ама два пъти почвах там. Да, бе. Ооо, брутът сномен. Ха-ха! А, не мога ги бутна, че смешници. О, Магарека ми звъни. Ало. На всички ли му звънят? На всички ли им звънят? Снимам кли, бе! О, Магарека, бе. Вие нам голям си уиги. Чек, кога е чистото има? Това ще ни дай. Ооо, ние с Венома сме туина. Кой това чао става реца го служи, махай го, бе. Аха, давай ще го махам. Топ. Мам, знаеш, какво... Това е за нищо, е! За нищо е, добре, айде. Бате, тия фросмените, бате. Виж му... Виж му... Виж му демиджа на първи левел. Това нищо ни прави, бе. Добре, нищо не прави. Това е кретен. Ето това е кретен. Това е кретен. Ето това е идиот. Аре, още... Готови си, Бог, мислиш, аз да си направя едно тако. И... Построй си то ще за нищо. Да, знам. Само да се фаля някакво такова и накрая викам, построй си го, то ще за нищо. Няма значение, на мен ми прави без това. А, Боби, си направи Double Kings. Е, ще ви кажа един въц. Не, добре, Аркази. А, такова. В момента го има два пъти, в минутата го има един път, на 1000 години го няма. Какво е това? Ти! Ти гал! Ти се. Кво е това? А, ей си, идвам! Е, верно е така. Два пъти в минута го казва. А, какво после казах? Експлозив, бе! Експлозив, да, експлозив. Ома ги спознай, джипе! Си рада. Аре, бе, господин Про, мега да видим Прото. Еми, ще скъпите ми коли не биеха, бе! Да! Еми, но ясно, че фростовете нема бият, бе, бате. Какво искаш? Мани... Умираме! А трябваше? Не, не умираме, бате. О, вземи бойда! Аз трябва да се посреш част на армати, не! Аз ще го обрея на фана 8К. Бате, моите почти ги изнасям обаче от твоята страна, понеже имаш по-малко кули. Ти кажеш, не си строй част, ама да, аз викам, ще строй. Абе, много ме тъпи, гадни мръсни гумопрони, бе, ми спуснахте ги, бе. А то, апа, ти колко спусна, бе? Е, по-малко от вас, всеки случай. Да, по-малко. Дали сме изпуснали, изпуснали 5, той ми вика изпуснали по-малко, виж колко си изпуснали, я виждам. 4. Добре, 4, ние ги избихме, останах 4. Поне 10 бе. Абе изпуснахте 18, ей! Ей, чули го изпуснахте, ей! Давай, давай. Абе, сте ми много яре. Колко часа бе? Аз много да стои час, става бе постри. Става да стоя ли? Не, не строй, тя ти е за нищо. Къв чауза, ти просто си бе. Ти построил си чауза, бе. Абе аз му казах на Real Mix, бе. И го казах с базик, бе. Абе умри, бе. Аз да питах дали не стръча, остава ти викаш не за нищо ти. Ома да са си зад неки много брутал, добре, ми, искаш строй ти, бе, фоме суш. Ти ми викаш, не дай строй чао. Ай, кой ще ми отговоря, бе? Няма ти отговоря, бе. Аз ще отговоря, бе. Е, починатора, бе. Ти е толкова си лесно. Аре, аре, кажи му, това е експлозив. Сипа експлозив. Сипа ти неща. Бутнах. Ти не ги изпуска, обаче. Кой е спуснал, бе, при мен има покрит. Всички се обвиняват земна от бас, майка. Не, бе, бой, бе, сега ще му ги стилна, бе. Не, стилър! Ти ж дом кажеш името, бе. Топ. Ти къв се правиш? Так. Шпачета. Шпачета.
Ердан Бучев. Шпачета. Познайте кой идва. Нашите приятели. Майниците. А ти да спомня много. Да. Гледайте горе какво става, че до вас до А. Заривате, пойми си малко не мич, пойми си малко не мич. Мани, тия ще ги... Тия ще ги схрускам. Тия ще ги схрускам за сутрин. За сутрин? То са какво е? С кетчуп или с кола? С майонеза. О, магъл, ще съм си спил колата с кетчуп. Айде, нека. Погледни, Боби. Пати готиня пойзанил. Аз вчера ядах едно парче торта с зехтин или олио. И то от лютия кетчуп заявивате, това мега гадно. Ти го опагаме. Я олио си торта с зехтин и олио. И ти стилваме ти просто си. Аз казал ли съм, че бе на майта? Шпачета. Ти го знае, бе, да си кане. Шпачета. Шпачета. Шпачера. Айде, просто се. Нанти съм известен на прикалявата. Ох, а ти на два модер на гриха ги бута. One shooter, ами много ясно да си един модер ги изнася. Това са хиролити. No shit, бат. Което е толкова нагоре ги е построил, че даже аурите не ги фащат. Ха! А не фащат ги. Бобата, игра! Фащат ги, бе, глупакс. Аз имам два войда, бате, заеби. Аз имам едно инфернус. Едно инфернус, бате, ес. Аз едно камък ето тука. Аз ще ги изпусна, защото тия на фронта. Когато се събират София, ще правят. Стига, стилва е! Не дай, стилва е! Стил органен мазен, бе! Ти ги изпускаш, бе, бе, бе! Си турена чипа на поясен картошно до тебе, бе! Ма ти ги изпускаш, аз какво направя, бе! Стилва е! Ме, сори, бабе! Стилар! Сега ще ги апдейтне, няма ти ги стил. Поколко веса ще ги апдейтне, няма ти стилът. Чакай, ще дай ми пари. Защо да се дъжнах синото бате, като е по-малко от тебе, бе? Абе, млъкни, бе. Млъкни. One strike. Надига трябва да викаш бате, бе. Що не расте, бе? Расти, бе, Диго, бе. Расти, бе. Не ме се интересува. Аре, кефси. Тук е ми One strike, така че някак да добу. Абе, дали ще ги спуса? Ама, как му, какво го дадим, защо ли? Бам, бам. Мани ти ги разебати. Готови ли сте? Аз съм ебах ти зърга. Ако не сме готови да ти кажем ли да. Абе ти, ти не трябва и двата да си ланшот бе. Ето и двата ги направил ланшот. Пуш! Бле, таури чисто, 20 лева. Чакай сега. Е, баци майк. Ти ми апдейтни си снежния педераз бе. Боми е става единия мома и вече му се осуга. Ма, инглиш. English, my English, my English, my English. Kill Venom, Lazar. Stimme. Fisch, du sollst nicht was, ja, 45% Chance auf Zelle, man. Nee, die ist Ramon, ey, was? Ja, der muss mich tot in Paris. Remix. Top, der muss ich dann Paris nehmen, nicht für mich. Arme, Totze. Also, ich habe nicht viel gedacht, ich bin mal auf dem Ама да ти се бати соло. Погледнете горе. Айде би ги направи One Strike, бе! Къде ще си? А, паднахте ли, бе? Бойка, ще мога ли сте? Сте ли, бе? One Strike удря е много бавно. Луканчо. Оско Таткин се ядна, но и съм кияко. Помниш ли? Той сега се прави. Да, е, нарочно се прави, за да мога хората се кефат много, е. О, ма гързо ли те кефат, е? Не ли наши ни са ке? Е, как бе, това е бати гигантското повлияние. Вече се смалява, да. Той ма пътна от патка. Той сега е толкова, е, голямо са. Знам, е, знам, той се смалява, е, бе. И вече си е толкова, колко си е. Еври ден. Тук се ти гри, как светия, не може ли да аурите, бе? Мани, кел са на втори левел, бе, бао майката. Удря колкото CH на 16-ти бързо. Пах ти извъркщи на тавата. Аро ти. Извъркщи 14. Тук ни правиш бата и спойла, те при тебе идват преди при нас и някакво мега тъп. Гега е погледнил. Но аз ще построи врато CH Tower 666, бат. Апдейтнат сила. 20k damage, бат. Това заеби. На това виж колко бие. 510 000 плюс още 1 милион и нещо. Бъде! Това е шота!
Май страйк ли бе? Да. Да бе. 500 хиляди плюс 1 милион. Ма то много бурта фот. Ти си ти къде падат бе? А да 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 си ти си. Мафа. Греса. Идват най-тост в хората. Аж дадат някакви глупови. Ааа, медузи. Ебачи слово им стара. Най-тостите хора и животни на планетата. Пак да е почти 2 милиона удря. Демидж, брат. 2 милиона демидж. Това ако някой в реалния живот ти удари 2 милиона демидж, така ще пребие, брато. Ако един шамар ти е... Ако един шамар ти е 10 демидж, 2 милиона демидж преси си и какво ще е. Това направо няма да... Ще станеш на прах, брат. Няма... Въобще никой няма да се съществува. Толко силно... Знаеш, ще спусне ера, ма нищо вие ще го пане. Толко силно ще удари, брато, че ти вкара пишката навътре и ще прати на Марс. Готин си. Ти ми махни си шиватния Firetrap. Е, вече ми изразних, те са шивите. За кой Firetrap става толкова? Ще ме дразните ли, а? Май си Firetrap, бе. Ще ме дразните ли, бе? Знаеш, ти махни му шивания Firetrap, че ме дразни. Firetrap нищо не прави, ти само си харчиш парите. Защото около 50 си имам 5к. Тихо, гледай тази тъпа, който съм мяк. Ами аз тогава сложи, да. Ева, какво сложи, ами? Бати ли ти, ако го дай ми избиват? Гледай на мен ми цепи, смяка, що на мен ми цепи? Боби, я виж колко пари имам, бе. Пудай ми парите. Бля, 20к. Е, ние след тоя лева май свършваме. Уу, а не, това е, имам още 3 лева. Това, гледай, това как ще налива обаче, не е стига. Мани, това как ще ме нахрани, леле, как ще му охрана тия. Де, да, по 250. Ще остава трети, брато. Оле. Заеби. Да, и аз съм с трети чао. Не, ти си с трети, аз това го гледах. А. Еми, имаш 4 хиляди, значи ще ти дадат 15. На мен гаха 15, значи на тебе към 7 хиляди ще дадат. 7-8 хиляди. Ей, бахте, първай, колко още има. Значи трябва да се учи, трябва да се изучава. Ти да се разсрава, бахте, да го да подхва. Аз трябва още една ваншот. Не, ме мързи. Не, аз трябва маш от паза първите за един кел. Мисля, ти мали бълки вече, е дешенка, дойде са големи бълки. Си да си мяко, е, бати глупата котка, е. Уууу, това как бута. Боби, като мариаш се пилите и тук говори. Тук като дискотека при тебе, бате. Прео, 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 Лево беше я, аз ще направя един-два, не, даже два. Какви? Това правя. Е, това бе ще направя. А те последните са най- не са много токсични, защото ланш шита като ги удари, брат, той ги е бава. Да, той ми бута, между другото, ама... Те като... Той е много бавно. Еми да, бе, те като са... Век, кошки, е. Те като са малко, бате, той ще ги направи на лайнотия. Гледай, по 15 минути ми прави кокошки. Те бъд... Тема мисля, че няма се усети за стигурен. Его е Ерид вълбата. Его е. Са или ги убиваме, или сме гъджа. Но... 70% ги направим на пихтия, брато. Дрегнете си с номерно. Ще ги направим на пихтия ги... Омага, не. Май. Аре, аз ги спуснах сигурно. Той спуснах. Омага, това бие ли ер, бе? Сича на последен левел би и ер. Ах, готин съм. Това направо... Не се съмнявам. Бао майката. Арам, че я да искам да покажете какво можете. Давай. Ого! Ти ще трябва да бия. Давай, ще ги изпускаме ги, брато. Направо ги изпускаме. Гледай. Аз ги бях как ти искате. Не мога да мръдна. Ние ги изпускаме, брато. Леле, край, край. Изпускаме ги. Леле. Изпуснахме ги, бе. О, ма гълбате, не дай ги изпускаме. Бате, как можат? О, имам 15 каза. Стига, изпускаме ги, о, ма гълба, химия е. Изпуснахме ги, химия е. Стига, химия е. Аре. Бате, изпуснах ти ги. Ти си винал, аре, изпусна ги, е. Аре, я видим какво ще правим. Еге, последните босовете са най-жалките, разорите, бате. И гледай са. Айде, какви босове, аз ги бутнах. Нема бос, нема господи. Грохът на ми от бато. Айде! Свири, ние ще сега сега на всичко. Сега сега на всичко.
Ще ми бъде последния мяч. Последен, ама ти не мога ги селнеш всичките неща, някои неща мога ги селнеш. Боги! Това е ланшота ми да вършат работа. Чай. О, да. Аз си ги смазахте как ти искам. Аз имам само един ланшот. Боги! И това е всичко от нас. Радвам се, че гледах там. Аре, чао, довиждане, до на майк си гизни точка.